Здравейте, с посвета и у нас в 9. По-строгите мерки за овладяване на пандемията у нас дават резултат и не трябва да се бърза с тяхното разхлабване. Това каза в денят започва професор Ива Христова от Центъра по заразни и паразитни болести. Според нея вече сме на платото на епидемията. Най-вероятно обаче ще наблюдаваме покачване на случаите, след като антигенните тестове влязат в статистиката. По чувствителност антигенният тест отстъпва. Тоест е възможно той да бъде отрицателен, но това е фалшиво отрицателен резултат при положителен PCR след това да се докаже. Така че от една страна хора, които са с положителен PCR, ако си направят и антигенен и отрицателен, да знаят, че PCR е по-надежден. От друга страна, специфичността на антигенните тестове е доста висока. Тя е вече над 95%, което означава, че положителният резултат от антигенния тест с голяма степен на достоверност говори, че действително се касае за коронавирусна инфекция. Днес ще бъде открит първият изнесен кабинет за вакцинация. Той се намира пред сградата на столичната здравна инспекция. Вчера стана ясно, че е готов алгоритъмът на така наречената пътна карта на имунизационния процес, която включва логистиката и организацията. В страната ще бъдат разпределени и 47 мобилни екипа. А днес статистиката показва, че още 2095 души са носители на вируса. Направените тестове за последното денонощие са 5298. Това означава, че 39,5% от изследваните са положителни. Броят на хоспитализираните с коронавирусна инфекция в България е 7045, а на пациентите в интензивни отделения 580. Излекувани са 1858, а в печалната статистика са добавени още 150 души. От днес Нидерландия влиза за втори път в строга карантина. За 5 седмици затварят училищата и всички публични места. Отворени остават единствено магазините за хранителни стоки, аптеките и банките. Разрешава се събиране с до 2 души от друго семейство. Само за 3 дни по Коледа може да има до 3 възрастни посетители. Властите призовават хората да не излизат и по възможност да работят от вкъщи. От петък Чехия също затяга мерките. Ресторантите, хотелите и спортните съоръжения на закрито, които бяха отворени само преди 2 седмици, ще трябва отново да затворят врати заради нов ръст на инфекциите. Електоралната колегия на Съединените щати утвърди избора на Джо Байден за президент. Демократът получи 306 електорални гласа, а действащият президент Доналд Тръмп 232. За победа са необходими 270 гласа. Гласовете на избирателната колегия ще бъдат изпратени в Вашингтон и преброени на съвместно заседание на двете камари на Конгреса на 6 януари. Тази битка за душата на Америка надделя демокрацията. Гласувахме, устоя вярата в нашите институции. Целостта на изборите остана непокътната. Време е да обърнем страницата, както сме правили назад в историята. Да се обединим и да се помирим. Както казах по време на кампанията, ще бъда президент на всички американци. Пандемията няма да спре дядо Коледа да обиколи света и да раздава подаръци на предстоящия празник, защото е имунизиран срещу COVID-19. Уверението дойде от Световната здравна организация. Тази година децата няма да имат възможност да се срещнат с дядо Коледа заради правилото за социална дистанция. Но благодарение на технологиите това се случва виртуално. А световните лидери са обещали в коледната нощ да направят изключение от строгите ограничения за добрия старец. Притеснението за дядо Коледа заради напредналата му възраст, но мога да ви кажа, че той е имунизиран срещу вируса. Чувства се много добре, въпреки че сега е твърде зет. Това, което чух от много лидери по света е, че ще смекчат строгите мерки, за да може дядо Коледа спокойно да се движи в небето и да занесе подаръците на децата. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата на БНТ. След секунди информация за времето.